Да. На мен ми хрумна един въпрос. Как получават учениците обратна връзка? От вас само като ръководители на учебните фирми или има и някакъв друг механизъм от клиентите, с които евентуално те работят, макар и само на факт, хартия? дали ще имат много поръчки, дали ще имат много продажби. Освен това, ние ви казахме, че те участват на международни панаири. Това е една сериозна обратна връзка. Те аранжират щандове, извършват покупко-продажби. Ежегодно в нашата гимназия има и традиция. На 23 май се провежда Ден на отворените врати и тогава всички ученици от 11-те класове също аранжират щандове, подготвят оферти, имат много продажби, идват много външни гости, идват техни съученици и това е реално за един търговец, това е най-верният сензор всъщност. Да. Но обратна връзка се получава и по друг начин, защото тази анкета, за която казах, че се провежда в началото на година, тя не е еднократна. И поне 2 пъти още се разпращат такива анкетни карти от отговорите, които получаваме. Ние може да направим много изводи. Защо не харесвате това? Какво бихте искали още? Така че ето обратната връзка. Защо ни харесвате? Защо не ни харесвате? Защо не пазарувате? Чудесно. И те са всъщност в една мрежа от учебни фирми, така ли разбираме? Т.е. тези, които са в учебна фирма за производство на сладкарски изделия, ще са в контакт с други учебни фирми, които биха доставили суровините, които са необходими, и също така с трети, които пък биха изкупили продукцията, за да я пласират. Чудесно. Може би не започнахме от самото начало всъщност, защото в България има център на учебните фирми и там се регистрират, тази регистрация, за която говорихме, се прави там. Така че всяко едно учебно предприятие има възможност да общува и да получи информация за всяка една регистрирана в центъра на учебните фирма, всъщност предприятие учебно. И след това, тъй като нашия пък център на учебните фирми е член на Европен, имаме такава възможност да работим и с всички учебни предприятия, които са в цяла Европа, държавите членки на Европен. Така че мрежата е много голяма. Доближава се максимално до реалната икономика, всъщност една паралелна икономика. Прекрасно. Извинявайте, да разбира се. Тези продажби на продуктите и услугите, които предлагаме, не се осъществяват единствено и само на панаирите или на изложенията, чрез електронна поща. Целогодишно. Ние продаваме навсякъде и имаме и предимството за онлайн разплащане, както чрез банката, която съществува в центъра на учебните и работните фирми. Така че това също много не улеснява и обратна връзка се получава и по този начин. Когато, например, ние направим една поръчка към чужда фирма, получим фактурата, ако не си платим на време и получим писмо за напомняне за плащане, това означава, че не сме си свършили работата, например. Или пък, когато ние сме продали нещо и изпратим фактурата на време, не се налага да пишем писма за напомняне на другите фирми, клиенти, които не са били коректни платци. Пак е показател и знак за това, до каква степен сте са отговорни, сериозни и подготвени за съответната позиция. Така че по много начини може да се получи обратна връзка. Обратна връзка получаваме и от какво количество кореспонденция получаваме в рамките на един работен ден. Ако нямаме писма, това означава, че нещо не е наред, нещо не сме направили както трябва. Трябва да имаме кореспонденция, да обработваме, да се учим, да пишем оферти, да обработваме поръчки, да изготвяме фактури и така.